Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия на AgroTV. Аз съм Владимир Христовски. Да видим по-важното до този час на деня. Европейската комисия одобри стратегическия план на Унгария. Заради войната 20% от аграрните площи в Украйна са неизползваеми. Истинските биофермери не се притесняват от проверки, твърди биопроизводител. Агробизнесмен на България за 2022 година е Георги Милев. Той работи в региона на Перник. Стопанисва 10 000 декара зърнени култури, 500 декара картофи, обработва зеленчуци и отглежда 300 овце. Наградата за биопроизводство отива при Здравка Смиленова за млад агробизнесмен, при Калоян Гичев, който отглежда биолешници. Светлана Боянова е отличена за принос за иновациите в земеделието, а Сергей Петров за платформата Истински мед за зелена инвестиция. На събитието присъстваха служебният министър на земеделието Явор Гечев, изпълнителният директор на фонд Земеделие Георги Тахов, евродепутатът Атидже Алиева Вели. Чуйте какво казаха отличените специално за AgroTV. Наградата не е за мен. Тя е за всички ония, които работят там на полето. Комбайнери, трактористи, животновъди. Така че аз я получавам, но от името на тях. И тя е за тях. Това е подкрепа, нали, че сме на правилния път и че сме оценени. Био, защото вярваме в биото и в по-чистата храна. Лешници, защото решихме, че ще се учим с някоя култура, която е малко по-лесна от гледна точка, нали, като така си мислихме. Нали, примерно като се обере, тя не, нали, не изисква хладилници и така нататък. И затова решихме да се научим с някоя такава култура. Аз работя за това да има за хората среда, в която те да могат да правят иновации. С всичките си действия не само да имат финансова подкрепа, но и разбиране от страна на държавна администрация, че този, който тръгва да прави иновация, смел и трябва да бъде подкрепен. Зелена инвестицията, първо защото нашият бизнес е с кауза, а именно да направим пчеларството отново атрактивно и последствие устойчиво, защото един от големите проблеми на българското земеделие всъщност е изчезването на опрашителите и в случая ние сме встрани от глобалния тренд, че не изчезват пчелите, изчезват и пчеларите. Така че ние се стараем да запазим интереса на пчеларите, като създадем един по-иновативен подход за това, тяхната продукция стига директно до масите на потребителите. Държавен фонд Земеделие отпуска помощи и компенсации по три схеми. Преходна национална помощ за говеда, необвързана с производството, за овце майки и кози майки, обвързана с производството. Отпускат се компенсации и защити по земеделските култури, причинени от неблагоприятни климатични условия. Отваря се и нов прием за помощта, свързана с преодоляване на последствията от войната в Украйна. Следват подробностите. 2,3 милиона лева се отпускат по схемата помощ за компенсиране на щетите по земеделските култури, причинени от неблагоприятни климатични условия, които могат да бъдат приравнени на природни бедствия за събития през 2022 година. От компенсацията могат да се възползват земеделски стопани, които притежават констативни протоколи за 100% пропаднали площи през тази година. За засегната на 100% продукция през тази година са издадени 189 констативни протокола. Пропадналите площи са 14 237 декара. 14 до 18 ноември земеделските стопани могат да подават документи за подпомагане по схемата помощ подкрепа на ликвидността на земеделските стопани за преодоляване на негативното икономическо въздействие на руската агресия срещу Украйна за 2022 година. Тя е за стопаните, които не са успели да кандидатстват за помощта по време на първия прием. Общият утвърден бюджет по схемата е в размер на 426 милиона лева. Максималната сума, която може да получи и предприятие, чиято дейност е в сектора на първичното производство на селскостопански продукти, е до 62 000 евро. Други над 53 милиона лева ще бъдат дадени по схемите за преходна национална помощ в следните направления. За говеда, необвързана с производството, и за овце майки и кози майки, обвързана с производството за 2022 година. Над 32 милиона лева са предназначени за изплащане на подпомагането по схемата за преходна национална помощ за говеда, необвързана с производството, над 21 милиона лева за овце майки и кози майки, обвързана с производството.
Стопаните, за които биологичното производство е въпрос на лична кауза, не се притесняват от честите проверки. Вижте позицията на един млад биопроизводител от региона на Троян, Калуян Съев. Той отглежда 160 декара сливи и 54 пчелни семейства. Подробен разказ за него може да видите и в рубриката ни Агротема. Много пъти съм присъствал на разговори с земеделци и не само. Кажат, абе, то се било на документи. Не е хубаво да се причисляват всички под общ знаменател, защото наистина аз знам хора, които са било само по документи, но тук аз от 7 години съм сертифициран, никога не е влизало изкуствен тор или препарат, забранен инсектицид и така нататък. Взимали са ми проби, всичко е било абсолютно чисто. Да, така че има и хора, които си спазват нещата, не само на документи. Твоите колеги се оплакват, че ги скъсват от проверки. Те притеснява ли те тази работа? Ами, не ме притеснява, защото аз дали ще ми се обадят, че ще идват на проверка или не, аз съм си го изчистил, сливите си ги са прибрани, продадени, фактурирани. Единствено при проверките има някакви такива документации, които могат да ми загубят 1-2 дена, иначе не се притеснявам от началото. Винаги на всеки производител първата година задължително идват на проверка. От първата година съм почнал както трябва да се коси, да се трасира, да имота да е на точното място, да не е да ползвам тук пък сливите да са ми там и не съм имал проблеми. Калоферската дългокосместа коза се отглежда масово в региона на Банско и Разлог с една единствена цел – направата на кукерски костюми. Трудно ли се отглежда породата? Как се справят стопаните при сегашните кризи? Вижте. Искат доста грижи, но не е чак толкова и капризна. Животните. Най-важно животните да са редовно обезперезатени, вътрешни и външни паразити. Всичко друго те понасят на абсолютно всички условия за живеене, независимо лято ли е, зима ли е. Такава е породата. В тия времена на кризи, кое ви е най-трудно? Изхранване какво? Разбира се. Изхранването на всеки, всичко стана много скъпо. Фураж, люцерна, но когато има любов, всичко това не може да се спре. Винаги намираш за тях. Как да ги нахраниш и животните да растат. А вие потомствен животновът ли сте във фамилията? Занимавал? Не, аз съм, правя се кукер, но основно взимам си яренца, отглеждам си ги. Основно за кукерските костюми. Мерак ми изглежда работа. Абсолютно, да. Най-вече. Любов и мерак към животните. Защото това е една уникална порода. Не е ли много капризна тая коза? Не. Не е капризна. Даже е по-кротко от другите кози, които ги пасех. Не са по-съпашитни, паса трава, не са много по шумата. И са по-кротки. Не върват много. Поскъпна много сега живота. Как се справяте? Скоро доле справяме, само скъпо, а фуража стана много скъп. Той се дига през 2-3 месеца, са напоследък пак увеличен. Няма начин, трябва да се справяме. А държавата помага ли? Какви субсидии взимате? Субсидии взимаме по-малко, дават, ама запасища малко, да позите малко. Щом ги имаме, трябва да се справяме, да си ги гледаме. Няма начин. Европейската комисия одобри стратегическия план на Унгария, който е с бюджет 8,4 милиарда. От него 2 милиарда евро са предвидени за цели и екосхеми в областта на околната среда и климата и 186 милиона евро за млади земеделски стопани. Ето и останалите приоритети на Унгария. Планът за ОСП на Унгария предлага широк спектър от интервенции, насочени към осигуряване на справедлив доход за земеделските стопани, както и постигане на по-справедливо разпределение на финансовата подкрепа между тях. Мерките в плана ще помогнат за старта на 8800 млади земеделски стопани.
Приоритет е модернизацията на 7700 стопанства. Късите и местните вериги на доставки също са важни елементи по отношение на достъпа до пазара за местни продукти и намаляването на транспортните разходи и емисиите. Секторите, изправени пред затруднения, ще получат допълнително подпомагане на доходите. 38% от бюджета за развитие на селските райони Унгария отделя за агроекологични интервенции, 8% за развитие на биологичното земеделие и около 5% за опазване на защитените зони по Натура 2000. Тези схеми, събрани заедно, ще допринесат за устойчивото управление на хранителните вещества, намаляването на прилагането на торове и ограничаване на емисиите от амоняк. Освен това, амбицията на Унгария е до 2027 година да удвои биосертифицираните си площи. Мерките за подкрепа на селските райони ще помогнат за развитието на местните занаятчийски производства, ще засилят икономическите дейности на микро и малките предприятия и ще стимулират екотуризма, гастрономическите и културните фестивали. Около 30% от населението в селските райони ще се възползва от подобрените услуги и най-малко 7000 нови работни места ще бъдат създадени чрез проекти, подкрепени от плана. Съд в Сицилия осъди 91 лица, членове на местната мафия, на общо 660 години затвор, след като ги призна за виновни по обвинение за неправомерно присвояване на аграрни субсидии. Престъпната групировка стана известна с прозвището «Мафията на пасищата» и е действала между 2000-та и 2013-та година. Присъдата сложи край на процес, в който ставаше дума за най-голямата разкрита измама с европейски аграрни субсидии. Първоначално бяха обвинени 101 членове на престъпната организация, от които 91 са осъдени на средно 7 години затвор, като повечето от тях с повече от една присъда към обвинението за измами бяха добавени изнудване и трафик на дрога. Мафията е действала най-вече в региона на природния парк Неброди, планинска врига близо до град Месина. Престъпниците години наред са държали тамошните арендатори на пасища подчинение и са ги принуждавали да им прехвърлят своите земи. След това площите са изоставени, но пред властите са декларирани като обработване или като зелени площи. Измамата е функционирала до 2013, когато държавата назначава нов директор на природния парк. През 2015 той постановява нови правила за ползване на земите в защитената територия, които задължават арендаторите да представят антимафия сертификат, с който да удостоверят, че не са под влиянието на престъпниците. Процесът продължи повече от 20 месеца. Властите конфискуваха над 6 милиона евро в брой присвоени от организацията, както и имоти за 4 милиона и 17 ферми. Нейният шеф получи най-високата присъда – 30 години затвор. Сред осъдените е и кметът на едно от градчетата в парка, обвинен в корупция. Украинското правителство съобщава, че до година най-малко 20% от аграрните площи в страната няма да могат да се използват. Те или са минирани, или се намират в зони с военни действия в регионите, анексирани от Русия. По данни на Украинското земеделско министерство, само 60% от нивите са обработени за следващата реколта. Това означава, че в най-лошия случай, в зависимост от развоя на военните действия през зимата и пролета, неизползваните площи могат да достигнат 2/5, като най-трудно в момента е разчистването от мини и снаряди. Има и голям недостиг на посевен материал. Ако такъв бъде доставен, стопаните биха могли, стига да е възможно, да засеят освободените земи с летни култури. Пред членове на Аграрната комисия в Европарламента представител на Украинското земеделско ведомство поясни, че в момента страната му има нужда от камиони, за да ускори превоза на зърно до черноморските пристанища, както и през така наречените сухоземни коридори на солидарност. Транспортът по суша е много по-скъп, признават от Киев, но единствената алтернатива в случай, че Русия не удължи споразумението за черноморския маршрут. Друг проблем за украинското селско стопанство е недостигът на торове. Това ще доведе до по-малки реколти. Фермерите понасят щети и заради руските атаки срещу енергийния сектор, като това се отнася в особено голяма степен за животновъдите, които зависят от достъпа до електричество. Затова от Киев помолиха Европейския съюз за доставката на дизелови генератори,
които да помогнат на стопаните. Това беше централната емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си. Подавайте и сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика. От Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Така се разделяме. Приятна вечер!